гъзам пак, аз има много бас. Правя гъзам вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. И така, здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 9.61 и днес ще играя на Venom Survival 1.1, което е пълната версия, или поне за сега, на моята Adventure Map. Не Adventure Map, ами къста map, по-скоро Survival, да. И линка ще бъде в описанието за тегляне, ще има линк в описанието, откъдето ще може да си стеглите мапа. Така, ще гледате в момента доста гадно качество, но това е защото ще снимам доста дълго и просто ще го разделя на части по 10 минути и ще кача всичките части. Така, това е мапа ми. Събери възможно най-много спонч от всички честове съм написал. Играй задължително на хард или на нормал. Това е задължително, за да може да се спамват изроди. Така се игра на нормал. Тук съм написал други интересни неща. Целта е да съберете всички бонуси от честовете и да смачкате кретените от 4-те дънжена. Байвено 9.61, успех ще ти е нужен, да. Нямаме нужда, защото аз си знам мапа. Така, също така нови неща, които съм добавил. Това е едно от новите неща, тук долу виждате един голям остров. Другите еге е такива кули, като е тази. Има много, по тях има изненади. Ще разберете в епизодите. И също казат, ето този дървен дънжен има нещо голямо. Ще разберете по-късно. Така, сега какво се прави първо от всичките айтеми? Взимаме ги всичките айтеми. И в момента съм с Джон Смит Texture Pack. Използвайте Google, за да си го намерите. Джон Смит. J-O-H-N-S-M-I-T-H. И да, добре. Така, ще направим един workbench. Ето, правим workbench и го слагаме. Ето, тук ще го сложим. Защото няма нищо, защото ми ще вземе табелката и ще си сложим една табелка. Ето табелката, дами и господа. Добре, това е табелката, дами и господа. Само ще тази ще я махна и ще напиша един много готин надпис. Така, добре, готови сме, нека започваме да играем. Така, какво ще я направим? Да. Ще използваме малко воден планкове, за да си направим стик, откъдето ще си направим. Опа. Си направим още няколко воден планка, така. Което е интересно, значи сега ще ви кажа това, което е интересно в моя мап. Интересното в моя мап е, че използвате възможно най-много материали, които съм дал, за да направите възможно най-много неща. Материалите ви стигат точно за да направите определените неща, които ви трябват. Ето ви пример сега. Ето. Остана ми много малко дърт. Така, тук има айрон. Ако не виждате. Ето някакво да отком. Само мога така да влезна вътре, виждате. Само ще трябва да дърта добре да го. Кобълстона добре да го използвам, само секунда. Ще тук добре, сложил съм защита. Принципно. Да, и тук има наградки. Във всеки такива, във почти всички такива малки, дето има руди в тях. Има наградки. Така. Айде да. Добре. Да слагаме това е тук, това слагаме като каска. Виждате. Да, нещата, които взимате, докато слушате повече и повече неща, не са много. Не все пак не са за кой знае какво, но. Са направени точно или даже малко повече, за да ви помогнат да оцелеете. Така, ако се чуете, що спират клиповете, спокойно ще ги раздра на 10 минути и затова е така. И може би един епизод, може би сега наведнъж ще сня много неща. Сега е 9 и. Сега 20 и 54. Значи. Няма значение, ще ви ако ще спра. Окей, сега ще направим. Няма спрем нищо, нека поротирам до. Да се върнем. Окей. Окей, ето. Сложил съм си мод за по-хубав грас и там други тъпи модове съм сложил, но спокойно.
Така. Оп, оп. И сме готови. Правихме си такова. Сега ще си направим една печка. Тя ще ни трябва за да... Оп. За да такова. Ай, омега. За да си изпечеме айрона и да си направим айрон сет, оръжие и така нататък. Също така, тук има вода, може да отидем там някой път. Но за сега няма смисъл. Да. Така, също има смисъл, сега ще ви покажа как се стига до там. Само да събера малко дърци направена лопатка. Ето е нашата лопата и какво правиме? Дози остров, там отиваме. Имаме си лопатка, само ще си подреда на място. Ето е лопатата. И започваме. Значи не е нужно да има на всеки остров по нещо. Това не е задължително, но на този... Има дървченце, което е доста важно в тази игра. Значи едно от най-важните неща тук е да си направите дърва, защото все пак си има голямо, много голямо ограничение. Освен ако не стигнете до донзи дънжа, там и съберете много луден планкове. Сега ще заредим всичко тук да бъде на едно равнище. Но нека отидем да вземем и дървото. Ще ми трябва все пак. Да, съжалявам за качеството, надявам се да не е някакво мега гадното. Пуснете си на HD, ако съм сложил HD и пуснете на цял екран. Да. Но нали, както казвам, какво е качеството, за да може все пак клипа да е по-малък, по-бързо да се конвертира всичко и така. Се надявам да пада един саплин, където паднал един вече. И поне още един... Ето го. Два саплинга, повече едва ли ще ми трябва. Нека си пробваме късмет. Не, няма смисъл. Окей! Започва да се стъмва, както виждате. Което означава, че са минали около 7 минути, откакто... снимам. Предположение само правя. Не съм сигурен колко време снимам. Охо, и сняг заваля. Добре. Между другото, мап днес не е вдъхновен от Skyblock. Ако се чуете това, значи аз исках да направя нещо подобно на Skylands, ако знаете какво е Skylands. Това е мап, който... Т.е. парко ми ще правя епизоди даже на него. Много интересен мап, като обикновения е. Само че е във въздуха всичко. Т.е. смисъл не е безкраен, има си правени неща, но огромен, гигантски. Та исках нещо подобно на някакво такова, не като Solar System Survival, което е, не знам, даже не съм го играл. Но съм гледал клипове и не мисля, че ми е достатъчно интересно, защото всичко е кръгло, някак си много банално изглежда. А тук в моя мап съм комбинирал неща. Комбинирал съм, има кули, има е това долу, както го виждате, даже свети нещо. Що така. А да, торчове бях служил да не се замрази водата. Доста му от моя страна. Събрахме доста дърт. И ще ви покажа как да отидете и да вземете водата там. По възможно най-безопасен начин. Окей, значи слизаме... Къде беше? Ето тук. Да. Значи първо нека си направим пътечка и начин да се върнем отново. Окей. И сега ще го оправя. Ето така. Окей. Ето го. Сега ще видите как се слиза додолу.